Здравейте отново! Искам да ви покажа Volans серията. Както много приятели знаят, че всяко едно нещо се тества. Онази сграда там е на 525 метра. Сега ще направя и клипове с самия уред, за да се види в далечината от една сграда, която се вижда тази пролука. Мога да притегна да може да видите. Сега ще работя с фокуса. Айде. Ето на близка дистанция. И сега да видите на далечна дистанция. С увеличението. Да оправя малко фокуса. Ще увеличаваме. Тридесет и девет. Деве. Къде удари пак, бе? Къв клон, такова чудо, бе? Петстотин двадесет и пет метра. Ето една сграда в далечината. Ето тази сграда. 525 метра. Това е Volans.